Здравейте, добре дошли в следващото видео. Днес съм решил да ви покажа как приготвям моето пилешко месо, за да не ми омръзва целогодишно. Било то в off-season, било то в contest prep, когато вляза. Месото никога не ми омръзва, поради една причина. Правя го вкусно. Това е много важно нещо, което трябва да запомните. За да искате да имате прогрес и да не ви писват храните в този спорт, понеже са леко еднообразни, трябва да намерите начин да ги готвите по начин, по който да са ви вкусни и да се наслаждавате на храната. А да не ядете в off-season и да ядете по половин или един килограм пилешко на ден и да го прегълтате с вода, защото не ви е вкусно. Целта е да го направим вкусно, за да го ядете с кеф и да може да се го изяждате първоначално и всъщност да върви по-гладко самия off-season, отколкото да се тъпчете с безвкусно месо и да пиете вода. Та днес съм решил да ви покажа как аз приготвям моето пилешко, понеже наскоро получих много въпроси от момчета специално за това как си готвя месото. В момента аз ям само пилешко месо, понеже съм се взел хубаво, качествено, не от магазините някъде, взел съм си го от ферма и съм се доверил изцяло на пилешкото месо. Скоро ще го заменя само с риба, но ще го заменя може би след седмица и половина-две. Та! Тук вече имам в тази купа килограм и половина пилешко месо. Така, има много варианти да се го сготвите. Има варианти да се го сготвите на фурна, има варианти да се го сготвите на тиган, ерфраер, да го варите. Според мен варено става най-безвкусно и варено е най-така нехубаво, ако мога да кажа. Аз го правя на Airfryer, защото ми е удобно, защото съм си купил Airfryer. Ако нямате Airfryer, струва около 100 лева и това нещо е Game Changer и Life Saver. Като вие само слагате месото вътре, то се готви. Готви се на въздух. Буквално е като фурната, но не бараш нищо и ти го готви много хубаво. Става криспи, става хрупкаво и на мен лично ми харесва най-много. Така за това готвя последния начин. Така, искам да кажа, че половината от вас може и да нямате ерфраер. За тези, които нямате ерфраер, правите абсолютно същото нещо, което ще направя сега. Много слагате във фурна. Ще стане същата работа. Така, в момента, първо, това е капака на ерфраера, долнището, където се слага месото или картофите може да се направите вътре, няма значение какво. Първо, което правя, е нарязвам месото на малки парченца. В момента ще го нарежа цялото и ще го пъхна вътре. Използвам ножица, защото ми е по-удобно от нож. Не виждам смисъл. Те някои са нарязани, но специално с ножа е голяма играчка, докато с ножицата става супер бързо. И да. Много важно нещо е в културизма да можете да си готвите, както каза, храната по вкусен начин, защото така ще имате дълголетие в спорта. И не само, не говорим само за културизма, говорим като цяло за хора, които изобщо спортуват или се занимават с някакъв друг спорт, който изисква по-така строг хранителен режим. Или било то просто ако тренирате за здраве, не да се състезавате и с такива цели. Но е важно да си приготвяте храната по вкусен начин поради няколко причини. Освен както казах, че ще може да се изяждате без проблеми и да не искате да читвате. Това е много важно. Значи, когато го сготвите по вкусен начин, няма да изпитате нужда всъщност да ядете някаква друг вид храна или поне ще намали нуждата да читнете на диетата си. Така че това, което аз съветвам, е да си го готвите по вкусен начин. Затова прави това видео, защото много хора ме питаха и реших всъщност най-накрая да покажа как го правя. Не е нищо сложно като цяло. Има много други варианти на това, което в момента аз ще направя, но предположение, че в момента съм в тежък дефицит и съм 3 седмици преди състезание. Ето, когато сте в тежък дефицит и спазвате така доста по-стриктно даден режим, може да сготвите месото по следния начин, който ще го сготвя в момента аз.
Като в off-season, естествено, могат да се добавят и други най-различни сосове, било то барбекю сос, лют сос, който харесва, кетчупи, всякакви, всякакви горчици и така нататък. Да. Месото вече е вътре. Имам килограм и половина месо тук. Като си готвя храната за няколко дена, не бъдете ревливи деца. О, не мога да си ям храната студена, не мога да си я ям, трябва да я сготвя на момента. Така няма да се научите да имате пак така да уредите в този спорт. Защото има моменти, в които просто няма как да ни е топла храната. И те моменти, вие няма да се наслаждавате на нея, докато ако се пречупите от това, да си ядете храната студена било, а не само топла или сготвена на момента, вие няма какво да ви поклати, защото аз съм свикнал да си ям повечето храна студена даже. И се научих още много отдавна да ям студена. Говорим още като започнах с културизма от 17 годишна възраст. Още от тогава си готвя храната за няколко дена. И я ядох и студена, не съм я топлил в микроволнова, на училище съм си носил кутиите, съм ял студена храна. Не ме бърка, но така се научих и в момента не ми е проблем да изляза някъде и да си ям храната студена. Пак се наслаждавам, пак ми е вкусно, свикнал съм с този факт. Добре, да се върнем към рецептата. Та, първо, естествено най-важното, сол. Използвам хималайска сол. След това, куркума. Куркумата е много полезна подправка. Хубаво да може да слагате в ориза, може да я слагате на месо, може да я слагате на макарони, на какво да ви хрумни. Има много приятен аромат. Но това нещо, след като сложите куркумата, има нещо много важно. Тази куркума се освоява, но дори в добавките, които има добавени добавка, примерно куркумин, която е специална добавка куркума, в по-качествените добавки са добавили черен пипер към добавката. Защо са добавили черен пипер? Защото освояването на куркумата става много по-добре, когато има екстракт от черен пипер вътре. Така че съветвам ги, готвите ли с куркума, добавяте черен пипер, задължително. Може да получите подувания излишни, защото аз съм получавал и подувания, като няма черен пипер и най-различни неща. Така че, да, черен пипер задължително се слага след куркумата. И затова да се в момента черен пипер. Всичко е на око. Няма грамажи или точно мерителни лъжички. На око, според зависи какво количество храна готвите. Следваща подправка, която слагаме, е чесън на прах. Значи, пак казвам, в момента това е рецепта за хора, които са в дефицит, които не искат да им е само с сол и черен пипер месото, а да е най-дия по-вкусно. Следващо нещо. Чили. Аз обичам люто. Ако обичате люто, нямате никакъв проблем да сложите чили. Така че, това не са калории. Няма проблеми, не се вманячавайте за най-малките неща. Това няма да ви навреди по никакъв начин. Така. Тук идва много интересна подправка. Канела. Обожавам канела. Слагам канела на всякакви храни. Слагам канела на сладки храни, слагам канела на солени храни. Пак е много полезна подправка. Антиоксидант, хубаво да има. Като този вкус от канелата не се усеща почти. В смисъл, наистина не се усеща на пилешкото, но създава един приятен аромат. Така че добавям леко канела. Така. И последната съставка, която добавям в момента, е сок от лимон. Просто пак напръсквам. И това е. В момента вземам ложичката и объркам хубаво цялото нещо, което е станало вътре. Естествено, може да напръскате със спрей. Това е
Някои хора ме питаха за Фрайлайт, откъде го имам. В принцип живея в Англия и преди години, като бях в Англия, си купих този Фрайлайт. Взех се го в България и откакто свърши, просто се го пренапълвам с зехтин. 2-3 пъти може да пръснете, е така, отгоре-отгоре. Това са 3-4 грама, даже няма и толкова. Това са никакви 3-4 калории са. Хора ме питаха откъде мога да се вземат такъв спрей, както казах, аз съм го взел от Англия, но в Kaufland продават подобен на този спрей, който струва около 5-6 лева и е с зехтин. Не давайте по 15-20 лева за тези кухненски спрейове, които ги продават в сайтовете, безсмислени са и са маркетингова цел, само за да вземат парите. Като най-ефтиният вариант, който можете да направите, да отидете на Jumbo или да се вземете просто такава пръскачка, ето, която вътре съм си напълнен с, тук имам авокадово масло, просто се вземате и се я пълните с даден от олио, което имате, зехтин или няма значение какво. Това представляват тези спрейове. Всичко, което го продават на по 15-20 лева е просто един маркетингов трик. Това го научете от мене. Да, както казах, объркваме хубаво. И продукта, финалният продукт би трябвало да изглежда ето по този начин. Предполагам, това изглежда много по-вкусно от нормално пилешко. Така, след което това влиза в Air Fryer-а и ще ви покажа как изглежда пилешкото след около 30 минути, като се сготвя. Повярвайте ми. Почнете ли да готвите пилешкото по този начин веднъж, вие няма да искате наистина да ядете. Няма да имате проблем с консумацията на пилешко месо, защото и аз като малък имах проблеми с консумацията на пилешко месо. Като започвах с този спорт, и аз преглъщах с вода, защото поради факта, че не си го готвях както трябва. Докато сега си готвя месата в off-season и в contest prep, както трябва, с подправки, правя ги вкусни, в off-season добавям всякакви сосове, разнообразявайте си хранителния режим, ако искате да си изяждате храната. За off-season има толкова много сосове, люти, кетчупи, барбекюта, има толкова много варианти да може да си направите храната по-вкусна и да я изядете по-лесно. Не си усложнявайте живота, като едете просто безвкусно пилешко. Сега ще ми кажете, нямам време. Няма, винаги имаш време. Това стана в момента, за 5 минути го направих. Направих за 5 минути пилешкото месо и го тикнах в Air Fryer. В момента се готви за половин час. Колко време от деня ти изисква да се готвиш едно месо? 30 минути. Това е. Просто има оправдание. Ще се върнем след 30 минути, когато вече е сготвено, да ви покажа крайния резултат, как изглежда, какво е пикантно, хрупкаво и ще стане по абсолютно същия начин, ако го сготвите на фурна. Така, приятели, месото е готово. Ще го изсипя в купата и ще ви покажа в момента за какво нещо става въпрос и защо трябва да се го готвите последния начин. И веднъж почнете ли да го готвите по този начин, вие няма да искате да го готвите по друг. Защото имаше всъщност една съставка, която забрах да я кажа, и тя е риган. Слагам и риган, забрах да я извадя, но я сложих след това. Като ригана е може би една от топ съставките, понеже дава прекрасен аромат. Прекрасен аромат дава на пилешкото. Така че да, добавяйте и риган и става още по-добре. Месото изглежда последния начин. Припечено е, хрупкаво, просто красота. Да, това е. Даже не бяха 30 минути, сготви се за около 20 минути. Какво да ви кажа? Това е много важно нещо от цялата работа, от целия спорт. Да ви е вкусна храната. В момента това мирише уникално, аз умирам от глад, трябва да се храня. Надявам се да съм ви бил полезен с това видео, да съм помогнал на хората, които имат проблем специално с пилешкото месо.
Това може да го правите с всяко друго месо, с плешко, с свинско контрафиле, с телешко. Няма значение, подправките са просто... важен е подбора на подправките какъв е. В случая, подбора, който съм си избрал аз, е просто перфектен за аромат и за вкус. Пробайте и няма да съжалявате, и няма да искате няма да искате да ядете месо по друг начин. Благодаря ви за гледането. Предлагайте какъв да е следващия клип долу в коментарите. Ще се радвам, ако харесате клипа, споделите с приятели и коментирате, като така ми помагате на мен и на канала да се развиваме. Държите ме мотивиран, както виждате, почнем да качвам по-често клипове и ще се надявам да е така за в бъдеще. Следващи седмици може да не съм много редовен, защото ми наближава състоянието и не мога и трябва да се фокусирам там, но все пак гледам да ви предоставя контент, който да ви помогне по някакъв или по друг начин. Още един път, благодаря ви за гледането и ще се видим в следващия клип.